Пловдив, което до голяма степен вече затваря пъзела и показва това, че Пловдив и развитието на Пловдив през тази година някои по-скоро политически ръководители не им харесва и с оглед на това, че не могат да постигнат добър резултат на изборите, вече започваме някаква друга кампания, така че изказването на Станишев, което днес беше много ясно, много категорично, твърдо направено, показва, че това не е случайен процес, но както вчера коментирах, това не е тема, която изобщо община Пловдив ще обръща някакво внимание, тъй като много е важно да бъдем на такива места с вас, да правим първи копки, да реализираме проекти. Плановете за тази година са много по-впечатляващи дори от това, което беше през миналата година. Това дали на Станишев му харесва или дали Станишев иска оставка по медии, това изобщо не би трябвало да притеснява пловдивчани и кмета на Пловдив, тъй като ние имаме много работа да свършим в Пловдив и ще видите вие всяка седмица, всеки ден през тази седмица ще бъдете някъде на старт на нов обект. Още малко ще почнем да приемаме обекти, които са от миналата година в централната градска част. Така че това не са изобщо теми, които трябва да ни карат да се демотивираме в работа. Това, че идват избори и някой се упражнява на тема събиране на електорат или сплотяване на електорат, това не са теми, които трябва да бъдат коментирани в община Пловдив. Няма.